Здравейте хора, завърнах се, аз съм The ProMaster BG. Тук с мен е никой. Не, наистина няма никой, не е Тони. Тони сваля някакви глупости. Не е на линия в Skype, в смисъл не е влизал доста време. Доста, не знам, 2-3 дни. Не сме играли заедно, защото и аз бях спрял да играя, защото не бях в България. Metal също започва да снима, завръща се, но той няма да снима някакви оцелявания, а просто неговото любимо PvP. Той е PvP, такова. Ютубър и така че само да ви кажа, че той също ще се завърне, може да снимам с него, но той не знам дали ще иска, защото аз не съм добър в PvP-то, освен с мобове. Така. Нещо ново аз забелязах, не знам, може да е старо, само че забелязах, че като поникне уита, нали, като порасте, и виледжерите отиват, чупат го, взимат го и после го фърлят примерно на мене или някое оцеляване и го фърлят на някой. И не знам дали е ново, но просто аз сега съм го забелязал. И сигурно забелязвате новата постройка. Няма как. Така, тук направих още един път, нали, до там и сложих релси, с които да се пътува по-лесно. Но аз ще използвам P, защото докато си взема количката и така. Това е моята постройка, новата. Съжалявам, ако съм копирал някой, но просто не съм гледал никъде. Е, така ми дойде на ум. Не е като Ная е там, не е като Ная. Е различна, сега ще ви покажа. Ето, гледайте. Това е, ми дойде на ум. Ето. Тук е по-малко и няма прозорци тук. Тук. Защото е по-малко, вижте. Ето, гледайте. Сега ще ви покажа. Вижте тук как е, вижте оттатък. Ето. Там ги няма. Ето тая част тук. Няма ги прозорците, защото е по-висок и то е така, но тук някъде. Тъсете! И сега дългоочаквания момент. Влизането, пуф. Имам плежер плентове. Така, първо слагах ето такива, нали, обичайното шахматно, само че после замислих защо съм такова и почнах. Гледах някои цветове, някое купче, което се съчетава с друго купче. Извинете хора. Видях тези две дърва. И от тук обаче ми трябва това. Така, може и оттам да се активира това, нали, трапдора. Няма никакво значение. Тук, сега. Всеки има си отделен район. Тук ни е осветление. Отгоре имам полулей. Ето така. Така. Имам търчове навсякъде, защото преди влизаха прилепи. Опа. След малко се връщам, като го правя. И пак съм тук, го прави главето. Да. Това си за осветление по средата. И така, тук влезнахме. Тук. Няма да ги отварям, защото само губим време, аз пак снимам с бандика. Имам камтазията, ще снимам с камтазията, само че оцеляванията. А сега за някакви 5 минути на 10 там епизод, че няма смисъл, защото камтазията обработва много време. Така, това си ми е дейли, такова. Дропър, легла, крафтинг тейбъл, пак дропър, тук имам... Не, тук ли беше? Да, ето някакви глупости. Честове. Там същото. Пак честове.
Тук имам два меча. Ето, ама тук вижте какво е яко. Нали има е такова и като натисне и става така. Оп. Мина ще бъгна. Преди го изстрелваше, удря се в това. Това и идва тук някъде. Сега ще правим пак. Ето, видяхте ли? Малко лаги, ама нещо. Тъмно ще ги пребере тия неща. Ето, това ви казвам. Чупат го и ми го дават. Моркова просто скочи върху филмата, така че това не се прави. Така, това е дейлито. Тук е такова, пак разпускащо, като кафене. Барче, кафене. Тук едно такова. Пистани, Пистани, отдолу има райстон копче. Влизаме в най-яката част, вижте, тук се отварят и двете. Така. Тук има оръжия. Ето, оръжия лъкове. Там са армори или брони. Ето. Само даймон, защото ме мързеше да слагам други. Тук са ми някакви... Тук са ми само най-силните. Тук са слабите, най-слабите. Айрона и даймон не е слаб, ама примерно това са някакви ледър. Тук има ли нещо? Да, ето. Това предполагам, че всички ще видите какво е. Но ако сте гледали някакви филми, примерно, като нападат, нали, първо си правят план. И нали, имат една огромна маса и ето аз исках да пресъздаме тая маса. Да е тук, примерно, някакви карти, да решават, примерно, някъде кораби по суша, по море, по море, примерно, кораби, откъде да идват, кога да идват и такива. Отгоре е това къщата, в смисъл готино се получи. Ето вижте так. И отгоре тавана, просто така, сега пак ще излезна да ви покажа още нещо. Но какво ще да ви покажа? Да, това ви го показах. Оголемих малко пътя, за да има място. Така. И сега ще ви покажа старите работи, дано да ме приемат този път. Пак не ме приеха, нещо, не знам какво има. Басейн, шезлонги, голям телър. Чакайте по пътя, така модерно, така ръка. Така, честрум, маничък, так, честрум. Ето го. Това е. Аз имам още една малка е така, само че е доста по-яка къща. Ма тя е маничка някаква е така. В сервера Godcraft, ама на креатив смисъл се изстроя. Някаква тъпкива, ма нали, харесвам. Campfire. Така. Добре хора, това беше за кандидатурите, надявам се. Не се надявам 100%, защото ако и този път не ме приемат, просто се отказвам и няма да качвам повече на тия кандидатури. Не знам кой епизод е това, но ако е четвърти, просто ще направи пети, да си нещо като поредичка, сещате ли се? Така да е, става се, тъмъм. И добре. Стойте. Ето го, всичко. Ето. Добре хора. Аз бях да ProMaster BG, вие бяхте моите приятели. Това беше, предполагам, последен епизод или предпоследен епизод от кандидатурите за Xilocraft. Пак повтарям, Xilocraft, не знам как е IP-то, не ми са ми го дали, не са ми приели. Затова прави тази кандидатура, ако е четвърти епизод, ще направи пети. Добре хора, аз бях да ProMaster BG. Тук с мен нямаше никой, защото никой не е на линия. И добре. Чао.